всички ние, които сме всяка вечер живи, ставаме живи, събуждаме се живи. Вие не осъзнавате едно нещо. Тук съм вече конкретен. Не може, ние сме европейци. Ние сме български народ. Имаме правда. Имаме история силна, които нямат европейците. Ние сме хора, които сме изстрадали 500 века. И защо сме изстрадали 500 века? Да виждаме това нещо, което се случва в тази държава. Защо? Защото хората не са будни. Хората спът. Хората са страхливи. Те ги е страх. Те нямат силата да излезат от тяхните си дупки. Човешкият български народ е мачкан от порядъка на 5 века и е мачкан за това да го е страх, да няма силата да излезе, да няма силата да се въздигне като народ. И ти кева да си, че си в Европа. Това е точно, Европа точно това цели. Ние да не се въздигнем като хора, като силни хора, като европейски хора, като граждани, като хора на цял свят. Ние сме мачкани, ние сме поробени хора. Разберете го най-после вече, хора. До кога ще се бават с нашия народ? До кога ще се бават с нашите деца? С нашите способности като български народ? До кога ще трябва те да ни определят всичко, живота ни, семейството ни, данъците ни, хляба ни, тока, водата, които са ни най-нужни. Само това определят, брат. И заплатите ни, средствата ни. Защо не определят другите неща на това народ? Защо не направят така, че всеки един човешки българин, човешки гражданин да се гордее, че е българин? Защото трябва всички хора, които са с всички си акъл да излизат от тази държава. Защо останахме една шепа народ, която ние можем да покажем нашата сила и нашата вяра за този народ? Защо? Защото сме страхливци. Защото не може да си кажем нашата приказка. Не може никой да излезе. Всеки го крие. Всеки го потиска. И после викате утре, ние сме добре. Управниците не са ни добре. Ами как тогава да сте добре? Като вие сами не показвате какво искате в себе си. Аз мога да говоря в този клип колкото си искам. И аз не съм добре, колкото вие не сте добре. Няма да стане тази работа.